добро утро. Заминавате за първите европейски игри. Чувствате ли се готови? Може би първо към треньора да прецени как са състезателките в началото. Добро утро. За сега си мисля, че сме добре подготвени за малкото време, което имахме. И се чувстваме готови. Най-важното. Повече от месец сте двете заедно в двойка. Това ще бъде ли плюс за вас, тъй като съперниците няма да ви знаят толкова добре, да са ви разузнали толкова добре? Еми да, от една страна ще е плюс за нас, от друга страна ще е минус. Зависи. Тъй като западнахме в група с Гърция, те вече ни познават, тъй като играхме на Балканяната срещу тях. За малкото време, както каза той, което имахме, успяхме да се подготвим по най-добрия начин и се надяваме да представим България достойно. Аз съм горе-долу на същото мнение. Точно както ще е плюс за нас, че те не могат да ни разузнаят, така до някъде минус. Защото още имаме някакви пропуски, недоразбирания, обаче с времето се изчистват. Колко време трябва обикновено, за да се постигне синхрон между вас двете, тъй като не сте от много време заедно, но трябва да се, така, да се стигне до този етап в играта? Ние се познаваме достатъчно отдавна и достатъчно сме играли една срещу друга, за да знаем силните и слабите си страни. Просто е въпрос на време да ги доизкусорим между нас, колко никой не знае. Аз смятам, че за сега са много малко те неща, които са за доизкусоряване. Коя е най-силната страна на двете? Усмивките, да кажем. И двете най-силните, те имат няколко силни страни и за мен е, че и двете са доста комплексни и имат техническите данни за състезатели по плажен волейбол. Как преценявате и съперниците, които ви се паднаха? Ти спомена Гърция, така познат съперник. Да, точно това е, че вчера разбрахме групите как ще са разпределени и се паднахме в група с Гърция, Финландия и Холандия. С гръкините точно преди 5 дена играхме срещу тях за третото място в Турция и загубихме с много малка разлика. Точно тези, нали, детайли, които имахме за изчистване, не ни достигнаха. Така че познаваме съперника, познаваме така, също така и Финландия, тъй като миналата година бяха в Кърджали на континенталната купа. Тя даже игра срещу двете сестри Нистром, с които ще играеме. Така че общо взето имаме познание за съперника, което е, нали, позитивно, защото не отиваме без да знаем срещу кого ще играеме. И ще се опитаме в движение да ги разучим. Треньора, да коментира и той групата? Групата сравнително добра, бих казал, защото и финландките не са с най-силния си отбор. Гъркините мисля, че са преодолими, което на нас със сигурност ни трябва поне тях да победим, за да продължиме в следващата фаза, тъй като първите три отбора продължават в следващата фаза. За нас това е първата цел, да излезем от груповата фаза. Кое е най-важно, когато си на, така да кажа, на пясъка? Е важно да сме, не знам. Най-важното на пясъка да се забавляваме и да се опитваме да направим, да дадем най-доброто от себе си. Благодаря ви много, желая ви успехи, да се върнете с медал. Мерси. Благодаря.